Minecraft, нали. Да, просто това е третия епизод от Minecraft Survival и това е хубавото, че днеска, както виждате, съм подготвила една изненада. Може би сте разбрали от заглавието каква ще е, евентуално, след ако не го сменя или нещо. Днеска съм решил да... Не кой знае колко голяма изненадата, но все пак си е... На мен ще ми допадне, поне на мене. Според мен да е. Днеска съм решил да направя... кажете го... като... Сещате ли се като... онази мината, която сме. Така, още един път. Тоест два пъти. Не съм добре в сметките. Така. Добре, имаме всичко необходимо. Мината мисля малко да я по-украси и след това ще направим нещо. Така, да, още нещо, което искам да кажа е, че пребрах бъга. Да, много яко го пребрах и... Да, фак. Аз се надях да стане. Чуваме зомби, още от сега. Кой знае, може да е зад нас някъде, може да спомня всеки момент да ни я падне. Аз ако имах... Да... Ще се върнем след малко, като оправя тия неща, защото това го бях забравил. Не е много голяма мината, но все пак ще се върнем след малко. Да. И така, върнахме се с присъствието на тази овце. Как ти да е? Опа, нещо лагна. Добре. Мисля да започваме. Тя верно, че лака вратата. Фаре. Добре, чуваме зомбита и това вече почва да ме дразни. И не знам защо почват лаги. Вече почва да се стъмва перфектно. Аз не съм спал 24 часа, защото съм яко ко. Да, яко лагва. Не знам защо. Така явно ще се... Първо ще отивам да се наспим, защото не обичам да работя нощта. Това да ви е ясно. Както виждате, вече почти всичко е пораснало. Така е. Перфектно. Така, добре. Нов ден. На врата не мога да затворя. Фак. Защо не мога? Аз се чуя, защо не мога да тичам. Ето го мога. Добре, изчакайте малко, що ме толкова... ето така. Явно трябва да си сменям чънковете, когато... Не, тук не трябваше да е така. А тая овца също не трябваше да е тук, но... Нищо не е така, както го искаме, нали? Не, тук трябва да е друго. Искам да има от всичко. Двайсет е хубаво число. Стаки 18. Перфектно. Така. Тук съм си сложил един крафтинг тейбъл. Първото, което ще ми трябва са две врати, в случая 3 става също. Така, още малко отивам. 30, така, 54. 60. То.
Така, мисля, че ще ми трябват и фенсове. Май. Да. Бъркал съм сметките. О, това най-много го мразя. Когато не гледам Блея и си искам да си направя тъпата идея. Сигурно сега ви е тъпо да гледате как го почиствам. Това, деца, винаги правите това от дома. Фиги говорим аз, бе, аз малумен ли съм? Добре, нещо лагна. Така, добре, къде ми е сега камък? Да, то аз докато го направя ще почвам друг, ще гледайте, аз го планирах да е малко по-маничко, но какво се прави? Живота ни дава това, което искаме. Поне не винаги, не. Някой път ни го дава. Тъп компютър, какво лагиш, бе? Какво съм ти направил, бе? Какво съм те застил, бе? Трябва да ти изчиста малко файловете. Няма, поне това ще го направя. Надявам се. Добре, явно трябва да си намаля чънковете доста. 6. А, това ми е любимото число. Не. Не спря, бе. Не, ще си го направим, ще си... Така. Задръстил съм го и то много. Много чънкове. Бе, пак лаги, обаче не е много зле. Не според мен да е. Така, идва ред на вратите. Идва ред по-скоро на вратите. Сега ще идва редът на тия неща. Трябва да ходя да изпеча още стъкло. Нещо ми подсказва, че 4 няма да е достатъчно. И сега тук ще стане едно много тъпо нещо, както винаги. Сега аз видях, че няма да се получи. Но това не е много голям проблем, естествено. Да, не е проблем. Смятах, ама обаче сметах за по-малко, не за такава голяма мина, бе. Да, тук трябва да го изчиста. Не, получава се до някъде. Да. Аз сега се сетих как да го направя. Ако се получило. Дявол. Не, всъщност е така. Така па най-мангалското, ама какво се прави. Ето вижте, дами и господа. Това е нашата къща. Не, всъщност се получи, кой знае колко зле. Ако си имаме лопатата, естествено ще... Така... Добре, идват ред на стъклата, които няма да стигнат. Значи, ако тук са 4, 2... Добре, 6 още ми трябват. Аз съм направил 2. Остават още 4. Скоро, дами и господа, мисля да ходя. Знаете къде? Не е да. Само, че... Първо, аз не се сещам дали ще ме върне на същото място, затова... Чакай, аз какво правя? Какво ми лакаш? Аз така ще кажа. Много интересно, Как виждате, тия доста добри сделки правя с тях и мисля да си направя кокоша ферма, която ще бъде... Не ви си колко айра нямам. Добре, 38. 8 ще ми трябват. Добре, нека да се мерят 8.
Да спална пилета. Тоест имам повече яйца. 13 яйца. Motherfucker. Добре. Тих се, че не е така. И... не знам, що излезе. Точно това искам. Ето, хопър. Да. В този хопър ще има кокошка. Една ли ще е, две ли ще са. Е тук някъде. Някъде близко до къщата не искам да е, но макар че това може би не е много добра идея, но ще мога да направя. Тук има... това добре се е получило. Добре, сега как да направя? Камък. Не, чакай. Камък. Не, чакай. Не беше така. Копая едно. Слагам... сетих се как беше. Той сега аз ще си го моделирам още. Дали тук ще има... Изчакайте малко да го направя така, както аз искам. Аз искам да го направя някакси газарски. Тук ще има чест. Аз естествено няма откъде да направя. Защото съм беден. Фомеглятал е. Така малко 12, добре, 48. Така, тук ще е честа. Да. Отгоре ще е... Аз имам брадва, обаче го чупа. Нищо не, просто да слагам шал, нали си знае. Не знам. Тук ще е хопъра. Ако го сложа. И... ми трябва стъкло. Да, сега се сетих. Как трябва да... Кой затворят? Кой знае къде съм оставил това? Fuck sake. Даже май повече ще ми. Кой не знаеш, аз и без това съм до пустиня. Така. Ефектно. Така. Взех стъкла. Събрал съм 6 саплинга. Перфектно. Както и да е. Взел съм стъклата, сега отивам да довърша фермата пък аз. Това. Това нещо. Така, тук много трудно ще може да идвам. Това нещо силно ми е отнело 20 минути. Добре, сега отиваме да правиме омлет. Не, верно ще правим някакво омлет. Добре, ако това нещо не спре вече да лагва, направо спирам клипа. Явно ще се спре клипа, да ми и господа. Така. Аз не мога да спринтвам. Така, лаги на куче. Не знам защо, но още намала още явно чънковете. 2 чънка. 2 чънка, дами и господа. 2 чънка и лаги още. Смятайте. Така, добре. Сега май ще са ми достатъчно, но... Гледайте, мъгла има даже. Добре, по дяволите, защо не спреш да лагиш, бе? Сега е. Така, добре, вече май спре да лаги. А както виждате, аз съм... Фак. Го направих. Нали? Не е много яко, но не е много добре. Ама все пак на мен ми е за кокошка. Колкото аз ще... По принцип ще... Таком всички яйца. Yes! О, бата, викам си, майко, Не! Добре. Сетих се къде е от ясно.
Викам си, аз сам няма да го... Вече съм го направил предварително. Така. Това пие, ще го кръста. Да знам как ще го кръста, но ценя как ще го кръста. Така, дано порасне бързо, защото... Какво бе? На мен е страх от смъртта. Какво си мислиш? Зомби. Фак. Еми хора, мисля това да е за този епизод и да, това ще е много як, нали? Айде, чао!